Елизабет, какво криеш там? Нека да видя. Това е снимка на малкото ти момче, която скъса. Трябва да поговорим за това. Разкажи ми, Елизабет. Тогава аз ще разкажа. Една вечер на едно парти. Беше много късно и шумно. В малките часове някой от компанията отбеляза: Елизабет Фоглер, ти имаш почти всичко, от което може да се нуждаеш като жена и като творец. Какво ми липсва? Полюбопитство. Майчинство. Тогава се засмя, защото това твърдение ти се стори нелепо. Но след време се улови, че често се замисляш над казаното. Тревогата ти растеше и позволи на съпруга си да ти направи дете. Искаше да станеш майка. И така актрисата Елизабет Фоглер забременя. Когато проумя, че няма връщане назад, те обзе страх. Истина е, нали? Страх от отговорността. Страх от обвързването. Страх да не се откъснеш от театъра. Страх от болката. Страх от смъртта. Страх от набъбващото ти тяло. Но през цялото време играеше роля. През цялото време играеше ролята на щастлива бъдеща млада майка. И всички ахваха. Как само е разхубавила бременността. По-красива от всякога. Междувременно направи няколко опита сама да махнеш детето. Но не успя. Най-накрая се обърна към лекар. Според него обаче абортът вече беше изключен. Когато видя, че няма изход, се поболя и започна да мразиш бебето. Пожелаваше си да е мъртво родено. Надяваше се бебето да е мъртво родено. Искаше мъртво бебе. Имаше тежко и дълго раждане. Мъчи се няколко денонощия. Най-накрая извадиха плода с форцепс. Погледна с ужас и погнуса своето уродливо, пискащо отроче. Когато остана насаме с първородния си син, промълви заклинателно: Не можеш ли да умреш сега? Не можеш ли да умреш? Детето се разболя. Не спираше да плаче денем и нощем. Мразеше го, беше те страх, измъчваше се от огризения. Накрая грижите за бебето поеха една детегледачка и роднините, а Елизабет Фоглер се вдигна от болничната постеля и се върна в театъра. Но това не беше края на мъките ти. Момченцето изпитваше необяснима, отчаяна, силна любов към майка си. Браниш се, отчаяно се браниш, защото знаеш, че не можеш да отвърнеш на чувствата му. Усещаш го всеки ден и се опитваш. Отново и отново. Получават се неловки, жестоки срещи между майка и син. Не можеш да го направиш. Не можеш. Ти си студена и безразлична, а той те гледа с любов и е толкова мил. А на теб ти се иска да го удариш, защото не те оставя на мира. Намираш го за отвратителен с големите си бърни, с грозното си тяло и влажния умолителен поглед. Мислиш, че е отвратителен и те е страх. Елизабет, какво криеш там? Нека да видя. Това е снимка на малкото ти момче, която скъса. Трябва да поговорим за това. Разкажи ми, Елизабет. Тогава аз ще разкажа. Една вечер на едно парти. Беше много късно и шумно. В малките часове някой от компанията отбеляза: Елизабет Фоглер, ти имаш почти всичко, от което може да се нуждаеш като жена и като творец. Какво ми липсва? Полюбопитство. Майчинство. Засмя се, защото това твърдение ти се стори нелепо. После се улови, че често се замисляш над казаното. Обзета тревога.
и позволи на съпруга си да ти направи дете. Искаше да станеш майка. И така Елизабет Фоглер забременя. Истина е, нали? Когато осъзна, че няма връщане назад, те обзе страх. Страх от отговорност. Страх да не напуснеш театъра. Страх от болката. Страх от смъртта. Страх от наедряващото ти тяло. Но всичко това беше една роля. През цялото време играеше ролята на щастлива бъдеща млада майка. И всички ахваха. Как само е разхубавила бременността. По-красива от всякога. Междувременно се опита няколко пъти сама да махнеш бебето, но не успя. Най-накрая се обърна към лекар. Според него обаче абортът вече беше изключен. Когато осъзна, че няма изход, се поболя и започна да мразиш детето. Пожелаваше си да е мъртво родено. Надяваше се детето да е мъртво. Искаше мъртво бебе. Имаше тежко и дълго раждане. Мъчи се няколко денонощия. Най-накрая извадиха плода с форцепс. Погледна с ужас и погнуса своето уродливо, пискащо отроче. Когато остана насаме с първородния си син, промълви: не можеш ли да умреш сега? Не можеш ли да умреш? Мина ти през ум да убиеш детето, да го удушиш под възглавницата, сякаш в пристъп на умопомрачение, или да му разбиеш черепа в тръбите на парното. Но синът ти оживя. Детето се разболя, плачеше денем и нощем. Ти го намрази, беше те страх, изпитваше огризения. Най-накрая грижите поеха една детегледачка и роднини, а Елизабет Фоглер се вдигна от болничното легло и се върна в театъра. Но това не беше краят на мъките ти. Момченцето изпитваше необяснима, отчаяна силна любов към майка си. Браниш се. Отчаяно се браниш, защото знаеш, че не можеш да отвърнеш на чувствата му. Усещаш го всеки ден. И се опитваш. Отново. И отново. Получават се неловки, жестоки срещи между майка и син. Не можеш да го направиш. Не можеш. Ти си студена и безразлична. А той е толкова мил. И те гледа с такава любов. А на теб ти се иска да го удариш, защото не те оставя на мира. Струва ти се, че е отвратителен. С големите си бърни, с грозното си тяло, с влажния умолителен поглед. Мислиш си, че е отвратителен и те е страх. Не. Аз не чувствам и не мисля като теб. Аз не съм теб. Аз съм сестра Алма и съм тук, за да ти помогна. Аз не съм Елизабет Фоглер. Ти си Елизабет Фоглер. И аз искам. Аз обичам. Аз нямам